Кандидат-кметът от политическа партия Ред, законност и справедливост Венцислав Станев се срещна с кмета на Зайчар Бошко Ничич и с председателят на Общинския съвет Иван Йокович. Според сръбския градоначалник, Видин и Зайчар има какво да разменят като опит, а сътрудничеството и разбирателството между двата града ще продължават и занапред. Apsolutno nikada nije bio problem da ne samo Vidinu, nego Zaječar svakome ono što smo mi uradili ponudimo и проекти, sve nisu to neki projekti koji su, evo sad smo s kolegom. Абсолютно никога не е имало проблем нито от страна на Видин, нито пък от Зайчар. Всичко това, което сме правили като проекти, дори сега с колегата разговаряхме за тях, сме го видяли и сме го пренесли в Зайчар. Това са проекти и с тях не сме измислили топлата вода. Така че не съществува и няма такъв спортен обект или инфраструктура, която да не може да се изгради, ако има достатъчно желание, добра воля и пари. Понякога, за да се изгради всичко това, не са необходими много пари, а само добра воля. Мисля, че Видин има по-голям потенциал за развитие на туризъм, пък и на спорт. За щастие, Видин се намира на голяма река, което е едно голямо предимство и което Зайчар не може да развива. Ние от една малка река направихме така, че да имаме и плаж и едно малко море за тези, които не могат да си позволят да отидат на море. Да не говорим и за зимните условия на нашите ски писти. Сега при нас идват хора от Видин, Ниш, Парачин и мисля, че Видин може да притежава всичко това с не по-малък успех. За вас е щастие, тъй като вие усвоявате пари от европейските фондове, което предлага и много повече възможности. Това, което със сигурност трябва да направим, е да бъдем заедно, защото бъдещето е пред нас. Бошко Ничич даде дума на кандидатът с номер 14, че идеите и опита, които имат, ще го предоставят и на Видин. Според него спортът е изключително важен за развитието на двата региона. Počinjemo renoviranje stadiona fudbalskog po najnovijim standardima UEFA, jer mislim da za već 2-3 godine ozbiljni sportski klubovi neće ni moći da se takmiče bez tih uslova. To je стадион с рефлекторima. Започваме и обновяване на стадиона в Зайчар, което ще е по изискванията на УЕФА, защото само след 2-3 години сериозните спортни тимове няма да могат да участват в състезания, без да ги има тези условия. Стадионът ще бъде оборудван с прожектори, осветление, с покритие на трибуните и така нататък. Надявам се и Видин да има добро взаимодействие в областта на спорта и така ще можем да разменяме и играчи, което нормалните братски клубове правят. И още куп други работи можем да направим заедно. Но това, което наистина е важно, е да можем да създадем глобални условия за развитие на целия еврорегион Дунав 21. Преди всичко това означава пътна инфраструктура. Без да го има това, вие ще бъдете на запад в България, а ние ще сме си в Сърбия. Затова мисля, че трите града, които са в еврорегиона, Видин, Калафат и Зайчар, трябва още повече да си сътрудничат. Що се отнася до сътрудничеството между театри, читалища и други културни институции, сръбският градоначалник бе категоричен, че взаимодействието между трите града, Зайчар, Видин и Калафат, трябва да продължава да се развива. Mislim da saradnja i do sada je neka postojala, međutim to može mnogo veće da bude na mnogo većem nivou. Zaista Zaječar ima развиено. Мисля, че и до сега съществуваше взаимодействие, но то може и да е на по-високо ниво от това, на което е в момента. Зайчар също има развити културни институти. От професионален театър до център за култура има и други културни институции. Има фолклорни състави във всички по-големи села. Те разполагат със собствени зали, които са напълно преобразени, а някои от тях са по-модерни, дори от тези в столицата Белград. Мисля, че и Видин има такива. Някои от институциите си сътрудничат, но това не е достатъчно. Мисля, че тъй като сме близо, вашата филхармония, театъра и останалите културни институции и зайчарските институции могат да си сътрудничат и да разменяме опит, така бихме спестили и пари, и без да ходим на няколко стотин километра. Според Бошко Ничич, резултатът от сътрудничеството между Зайчар и Видин може да послужи като пример на другите региони, защото Видин и Зайчар винаги ще има какво да учат един от друг. Типичен пример за това е спортът и размяната на сръбски и български играчи. U sportu mislim da imamo mogućnosti ne samo u fudbalu. Vi kao što znate, Zaječar ima vrhunski rukomet, ali zašto Vidin има потенциале takođe, a Bugarska... Мисля, че в областта на спорта имаме възможност за развитие и то не само във футбола. Както знаете, Зайчар има много класен хандбал. Това може да помогне по-нататък да разменяме девойки и играчи и така да се развиваме. Защо не и мъжки хандбал?
Видин и сега има потенциал, що се отнася до инфраструктурни възможности, но се надявам, че тези, които ще управляват, ще вложат още повече в тази инфраструктура. Разбира се, има и волейбол, баскетбол и много други спортове, които вие може да пренесете тук. Водни спортове, например, ние нямаме река, но имаме две хубави езера и спортове като кану-каяк, например. Знам, че и Калафат иска да си сътрудничи и там има ново ръководство. Мога да кажа, че много добре си сътрудничим и що се отнася до този политически кръг във Видин, чакам да се затвори, така че заедно да можем да направим председателство на Еврорегиона и да тръгнем по пътя на сериозните проекти. Срещите на Венцислав Станев продължиха и на стадиона в град Зайчар. Там кандидат-кметът разговаря за спорта и неговото развитие с Радиша Николич, управител на фирмата за водоснабдяване в града и един от членовете на управителния съвет на футболен клуб Тимок Зайчар. Венцислав Станев успя да види 77 годишни бутонки, едни от първите, с които са играли футболистите на Зайчар. Срещата завърши с много нови идеи, които ще послужат за развитието на съвместното сътрудничество между Видин и Зайчар занапред.